ден, добре дошъл, Алекс. Така, заради вас трябва да ми се вижда измачканата риза, но добре. Темата такава. Ники, какво пускам? Хронометър? 40 минутки ли ни е разговора? Как го усещаш ти? За да има някаква структура. 40-45 минути. Добре, 40-45 минути. Така, искаш ли ти да представиш гости и да кажеш защо си го поканил, Алекс? Добре, хайде. С Алекс, аз не знам вече колко години там си пишеме, общуваме дигитално, после се запознахме и реално и забелязах, че няма много разлики. Да не кажа никакви разлики между това, което виждам дигитално и това, което виждам реално. Поканил съм го, защото често ме контрира и се опитва да ме вкара в правия път да бъда по-такъв културен, обран. Често ме засича какви публикации правя. Не реагира, ама после ми се кара. Знам, че това, което каже, го и мисли. Много станах разбирачите, да го кажа грубичко на жаргон, които разбират дигиталните мрежи, социалните мрежи. Но реално, Алекс, от колко години работиш ти с LinkedIn? 15? 16. 16 години работи специално с тази платформа, която е професионалната. Смея да твърда, че знае неща, които малко хора знаят наистина. Управлява представянето на така сериозни компании, т.е. знае какво трябва да бъде дигиталното присъствие. Т.е. темата, за която сме се събрали. Ако искаш, вече ти се представи малко по-подробно, че аз съм много субективен. Ние тук всички трябва да сме субективни, така че плюс това ще си говорим за дигитална среда, където обективно няма изобщо нищо свързано с медиите, никога не е обективно. Ето тук Благой е в медиите класически от 150 години и той ще ви каже, че няма обективни новини включително, защото самата подредба е субективна. Така че благодаря ти за представянето. Преди да ме опишеш като LinkedIn полицията, което разбира се, това съм аз, няма кой друг да е, казвайки да много си прилича и щях да се доближа да видим дали наистина си приличаме, но да. Само да постъпя адски непрофесионално, като кажа, че не съм много сигурен защо сме кръстили точно дигитален детокс тази тема, защото дигитална хигиена е нещо много по-подходящо и според мен, но най-вероятно е било закачка, така или иначе, за да дойдат повече хора, да видят поредните хора, които си говорят за дигитален детокс, какво точно ще ги посъветват, освен да си изхвърлят телефона, докато карат с 80 някъде. Не по магистралата, че там е опасно с 80, но така. Ники, първ аз си да питам ли ти? Аз. Добре, за 16 години ти виждаш как се развива платформата LinkedIn. Вероятно, доста хора проследява, следиш как ангажират своите аудитории. Дай ми пример за някакви добри примери на тези хора. Ако искаш, може с имена, може и без имена, и дай ми примери за негативни такива. Някой, който примерно е тръгнал добре, пише, като човек го познаваш в една светлина, пък там нещо друго се е поизродило. Мисъл, LinkedIn какво пречупва? Какво ни дава, какво ни взима? Аз тук трябва да направя дисклеймъра, тази хубава българска думичка, че почти не ползвам останалите мрежи, освен ако някой в момента вече не ми прати линк и трябва да вляза. Имам примерно 2 кредита на месец за Instagram, 3-4, малко повече са вече за TikTok, но сериозно тук тази платформа се променя както се променят всички останали, просто се променя с закъснение по безброй обективни причини, като например, че в реалния живот бизнесът е нещо адски консервативно, защото разбира се има стартъпи, къде трябва да си готов да се пречупиш, да си гъвкав, резилиент. Обаче големия корпоративен бизнес, което моделира, честно казано, LinkedIn, е бавен, тромав, с много редки изключения. Така че тази платформа, чисто като функционалности, в повече случаи е копирала неща, които са се появявали известно време по-рано в другите платформи, много често неуспешно.
за разлика от първите години, когато през 2009, 10, 11 имаше само LinkedIn и Facebook, те се биеха, после дойде и Twitter, другите, които съществуваха тогава, общо взето в момента ги няма. Явно по-близо трябва да държа. Поведението на хората се променя на база поведението на техните навици. Защото в дигиталната комуникация има страшно много психология, като в по-голямата част от живота ни. И това няма нужда да се лъжем. Не ми се иска да говоря с конкретни примери, защото пък не мога да проследя нечия промяна, но е много интересно, поне за мен, да следя изгряващите звезди, хора, които успяват буквално за няколко седмици да се държат така, все едно не са излизали от тази платформа и да го правят много естествено. Това е Деси. Да поддържат с месеци и години еднородно присъствие. Това е Ники. И той сега тук наистина ме изкара все едно с пръчката през ръцете, го бия на всеки 2 седмици. И затова е разредил публикациите. Но истината е, че ето, в веб дизайна има един термин Easy Week, what you see is what you get. Това, което виждаш, е това, което получаваш. Повечето потребители не го правят. И макар че аз обичам да се шегувам, че най-любимото ми е хора, които си прекарват времето в Инстаграм, обикновено се гаврят с LinkedIn в сравнително често в рилчета, клипчета, как LinkedIn бил много фалшиво, помпозно и така нататък. И това хора, които правят съдържание за Инстаграм, е много странно да го казват. Но има го това усещане и то е изключително грешно и признавам си, не съм много сигурен откъде се появява, как всичко трябва да ни е перфектно, изобщо токсично поведение. Това е истината. Защото токсично поведение не е задължително някой долу да те троли, както се случва в 80% от времето във Фейсбук. Троли, фалшиви профили, троли хора, които така функционират в социалните мрежи. Това всичко да ти е лъскаво, перфектно и така нататък, също е токсично. И тук идва темата за хигиената. Дали да си през цялото време човека, който коригира, което е Ники, което прекалено често от моя гледна точка съм и аз, или е човека, който постоянно продава някакви мечти, всичко в компанията му е перфектно, което са 60-70% изобщо от активните потребители. Защото тук имаме тихо мнозинство, което са над 90%. Общо взето в България около 1% от хората, които изобщо са в LinkedIn, публикуват. Редовно са още малко, още по-малко. На глобално ниво се смята, че между 3 и 5% публикуват съдържание. Така че ретроспекция е много трудно, но факт, навиците се променят на база това, което хората правят и в другите платформи. И да, за това последната година и половина всички се оплакват как Facebook ставал LinkedIn, LinkedIn става Facebook, извинявайте, защото истината е, че Facebook до някаква степен хората се прехвърлят в LinkedIn, понеже във Facebook вече искаш да скочиш през терасата, като прекараш 10 минути. За тези изгряващите звезди, които в LinkedIn първо много бързо някой може да ти омръзне и може би тези изгряващите звезди по някакъв начин изпъкват. Винаги съм се чудил на хора, които така наречени изгряващи звезди, които така слагат скриншот на някакви метрики, на някакви цифри, пък доколко човека достигнали, пък как повлияли или нещо подобно. В смисъл, това, освен да се хвалиш, каква изобщо реална стойност има, да покажеш доколко човека си достигнал, когато не можеш да измериш какво от това, което си достигнал от тия хора, реално е повлияло на някой. Това е лесна тема, между другото, за битката между метриките на суетата, което са импресии, кликове, реакции, последователи, изключително важно, брутално суетна метрика, която обаче не е без значение. Защото основата ти от хора, до които ти можеш да стигнеш с една публикация, са точно тези последователи. LinkedIn си е класическа социална мрежа и
алгоритъма почва от тези хора. Не е като TikTok, където пускаш нещо и няма никакво значение дали имаш 10 или 10 000 последователи. В същото време това отразява живота ни. Истинския. По-голямата част от хората искат да са харесвани. Искат да имат много приятели, искат да имат много пари, искат да имат iPhone 17 3 дни след като е излязъл. Моя почти умря 3 дни преди да излезе iPhone 17 и си взех 16 с голям кеф. Защото по-голямото ми притеснение не е, че нямам iPhone 17, че половината връстници на Преслав, който ще стане на 8 на нова година, са с последен модел iPhone, ама Pro, нали? Не някакъв там мъничък, че нещо ще им стане. И всички тези неща са просто резултат от нашата култура. Нашата култура, която ние с тебе, за съжаление, много пъти сме го водили този разговор, тя изглежда като е изтъкана от комплекси. И когато ние вървим с комплексите напред, тези дребни постижения, които са цифри, изобщо не е задължително да са се превърнали в някакъв резултат. Това е нещо, което хората показват. Сега, тези инфлуенсъри, които си показват, инфлуенсъри в кавички и без кавички, които си показват резултатите, в повече случаи с това си вадят хляба. Така че за тях е доста логично да показват някакви метрики. Защото те им привличат клиенти, за които клиенти е важно те също да постигат такава успеваемост. Защото продажби без маркетинг много трудно има. Присъствието на Ники в LinkedIn, през което той най-вероятно прави част от своите продажби, също е маркетинг. Просто е органично, е маркетинг през съдържание, неговото е изключително автентично, той е базиран на неговия професионализъм като основа, нещо, което според мен за неговата индустрия е изключително важно. И ти да знаеш, там има един стабилен човек, който ще се бори за теб до край. Аз заради това съм клиент на Ники. Последно. Давай. Аз не напразно те питах това, защото бях питал и един наш още познат, дето се опитва да прави смешки в LinkedIn с разни не лошо съчинени и копирани визии. Него го питах това колко е в пари, бе, пич, отдолу, директно. Като си постигнал до 1 600 000 конекции, значи с български. Това колко е в пари? Не може да ми каже. Той на теб ти е приятел, мен ме е блокирал вече, защото няколко пъти му написах, че пуска тъпоти. И ето сега това е разликата. Последните седмици имахме 2 workshop за разказване на лидерски истории и ти виждаш хора, които са успели. Те управляват екипи, избачкали са си това да са на тази средна или висока позиция в компанията си. И те не разбират защо трябва да са в LinkedIn. Те, разбира се, не трябва да са в LinkedIn. Те могат да са в LinkedIn и ако те са в LinkedIn, това ще помага на страшно много хора. И които са свързани с тях, разбирай, колеги са им, подчинени са им, стажанти са. И те казват ми, аз нямам нужда да публикувам в LinkedIn, защо ми е това. И аз обикновено намирам смисъл да кажа едно единствено нещо, защото ако то не повлияе, нищо няма да повлияе. И това е, ти можеш да достигаш до 10 000 човека всеки ден. Но ако ти достигаш до 100 и можеш да накараш един човек да направи нещо, един днес, един утре, и да ги промениш по някакъв начин, да им дадеш съвет, който няма кой друг да им даде. Това е смисъл да бъдеш в LinkedIn. Смисълът да си в LinkedIn не е ти да виждаш как имаш по 300 реакции на публикация всеки ден, защото супер, принтирай си ги на А3, реди си ги така бройчиците на стената, докато ти стане много хубав тапет. Окей. Колко според теб от това съдържание, което наблюдаваш, е наистина автентично написано от жив човек, който наистина го мисли и го чувства, не е копи-пейст от някъде, не е делегирано на някой, примерно консултант, който управлява LinkedIn профили и да каже, знаеш какво, ето тук паролата, това пиши ми от мое име, не мога да се занимавам, нямам време, не вярвам, ти имаш речник,
И изкуствен интелект. Колко от това всъщност е автентично написано? Няма как да знаем. Според тебе, какво е твоето усещане? Няма да 100 спекулирам. поста колко са? Не знам, 100 поста при теб са 100 поста различни при мен. Това, което тук е ключовото в тази тема, е, че не е задължително да бягаме от подобрителите. Никой не иска да яде с плеска на торта. Ако тази торта може да изглежда добре, обаче, и това е важното, което ти казваш, темата, идеите са такива, които човека ги мисли, той ги, ако щете, програмира в реалния живот, е супер да си подобри с изкуствения интелект. Например, защо трябва ти да мислиш 50 начина, по които да си разделиш едно интервю с 10 важни неща, които си ги казал, когато, да, можеш с изкуствен интелект да направиш 50 различни публикации в различни формати, с различен подход. Това си твоите идеи, това си твоите думи. Иначе нямаше да съществуват журналисти, щеше да има записи от охранителни камери, които да се излъчват по телевизията. Или нямаше да има пиари, нямаше да има хора, които занимават с дигитален маркетинг. Защото ние виждаме 3-4 лоши примера, запомняме тия 3-4 лоши примера. Много красива думичка сега ще ползвам, такива мазни пиари и маркетолози. Защото маркетолозите в България в голяма част не познават изобщо пазара, защото това е маркетинга. Ти да познаваш пазара, да изграждаш пазара, да го развиваш. Така че от това, което ни дадоха социалните мрежи, което мен ме отблъскваше от ден едно, аз след меничко ще кажа още малко контекст за това, е как ти имаш много лесен достъп до популярност, обаче в повече случаи хората, които много искат тази популярност, те не са готови да си носят отговорността. И почват да блъскат всякакви тъпоти, които им хрумнат, без филтър, без да преценят изобщо това създава ли стойност или е поредния рейджбейт, който ще им донесе обаче какво? Коментари, реакции, споделяния, импресии. И трябва винаги да се контролираме. Няма да излезете сега на Народното събрание на площада и да почнете да крещите някакви странни неща. Няма никаква причина да си пускаме всяка една мисъл в социалните мрежи. В LinkedIn това важи още повече по една проста причина. Там организацията, част от която сме, и нашето име, нашия личен професионален бранд, те са супер силно обвързани. В Facebook, в Instagram иди разбери кой къде работи. Случва ли ти се хора в LinkedIn, като ги видиш някъде на живо някакво събитие, да се чудиш, това ти ли го написа? Дали искам да им шибна по един шамар? Това ли питаш? Не, това ти ли го написа, наистина ли така мислиш? Защото на мен ми се е случило хора там, не много, аз съм стопирал събитията да ходя, но ми се е случило да засичам някакви хора, те изглеждат по различен начин, мислят по различен начин, отколкото там, както се изразяват и каквото правят. Тоест на живо са доста по-смирени, по-обрани и по-приятни, ако щеш за разговор. Щупват ни социалните мрежи. Сцената не е за всеки като начало. Има хора, които не се притесняват преди да излязат на сцена. Ние това си говорихме преди малко, че ако ти преди да излезеш на сцената не тръпнеш, значи нещо не е наред. Значи ти това нещо не го взимаш на сериозно. И хюбриса е до небесата. И приятелчета Данинки Крюгер те държат на ръце, те изнасят на сцената. И да, пак се връщам на първата тема, защото избягах. Малко съм като Димитър Пенев, очевидно. Няма проблем някой друг да завършва. Но трябва нещата, които има в публикациите, особено в LinkedIn, но вярвам и в другите мрежи, те трябва да потвърждават това, което мислите. Аз, например, съм партийно ангажиран, не се убивам да споделям всяко нещо, което партията прави. Защото е безумно и най-вече защото хората, които ме следват, те обикновено ме познават и лично. Съответно, интересуваме какво си мислят тия хора за мен. Трябва ли всеки пост в LinkedIn да бъде илюстриран с силно замислена снимка, която е преминала през някакъв фотошоп? Трябва ли да сме така
направени с муцките, с замисления поглед, с кръстените ръце, строгия поглед. Тоест, задължително ли трябва да гледаме снимките на тия, дето им гледаме снимките в LinkedIn? Това е въпроси към другите от аудиторията, защото тук на мен някъде съм срещал ваши така. Не е като да не помага, само да кажа. Помага за какво? На теб и мен няма да ни помогне. Някой може да се ожени така ли, или какво? Друг да се разведе ли, какво? Да се разведе много много по-вероятно. Има нещо ключово. Това е социална мрежа, което означава, че хората, които са свързали с вас, дали са ви контакти, дали са ви последователи, те искат да виждат вас, искат да виждат ключовото това, което вие мислите. Разбира се, има хора, които си преценяват, че това не е от такова значение, може да пише всеки каквото му хрумне от името на техния профил. Тук трябва да кажа, че ние, например, в моята агенция избягваме да работим с индивидуални лица, защото това е 5 пъти повече работа, да не кажа в някои ситуации 10 пъти повече работа. Ти трябва да се вижда с този човек, да записваш мислите му по дадена тема, да ги обработваш, той да ги гледа, да ти каже аз съм това, не съм аз, да го чакаш да си върне някаква обратна връзка. И в повече случаи, когато виждате нечие съдържание, което изглежда генерично, разбирай, всеки друг може да го каже, той или изкуствен интелект, или някой писател в сянка го пише. Защото истината е, хората, които ползват думичката ghostwriter, те не знаят българския термин какъв е. И проблема е, че тия хиляди диджитал маркетинг хора, които влизат, те почти не говорят български, не четат и резултата е това, което си обсъждаме в момента. Знаеш откъде идва големия дисонанс между това какво показваш и какво е всъщност? Примерно, аз съм HR залязваща звезда и ми се налага от време да комуникирам с някакви хора, да им пиша, на някой да им ми пишат. Хубавото в LinkedIn е, че има хронология, какво са си писали изобщо. И онзи ден, при поредното разглеждане на моя профил от една дама на висока HR позиция, аз си пиша и казвам, извинете, предизвиква интерес в моя профил, мога ли с нещо да съм ви полезен? Аз виждам, че на тази дама съм им писал 2014 година, когато съм бил в една компания, да й предложил на стажант, който не сме могли да му осигурим работа, да й го предложа на нея да започне. Тя още тогава не ми е отговорила. Много от тези хора зоват за професионализъм, как комуникацията е много важно нещо, как по някакъв начин трябва да сме автентични, трябва да сме много хубави, много професионални, много такива, да треперем едва ли от професионализъм. А тези хора, когато им пишеш, някой от тях или повечето от тях, нямам статистика, те не отговарят. Или някой гледа и не отговаря. Това какво ти показва? Че някой друг ти оперира профила и не можеш да отговориш на това, дето те пита, някаква надменност, някаква такова, аз си преценявам на кой да отговарям. Тоест, има ли някакво базово ниво на емоционална интелигентност, което когато има въпросителен знак в изречението, някой отдолу да отговори да, не, да. Има ли базово ниво на емоционалната интелигентност изобщо в обществото? Дали, да определим базово ниво колко е 3 промила, 3%, 30%. Според мен в България много малко са ситуациите, в които някой друг управлява профилите и особено когато става въпрос за личните съобщения. Когато е автоматизация и върви един ненужен спам, то се вижда лесно. Когато е генерирано само от изкуствен интелект, пак се вижда лесно. Има хора, които отделят много време да си работят по публикациите. И това е много важно. Това е нещо, което си заслужава да го уважаваме. Повечето случаи пишат ги дълго време, те престояват, полират ги с изкуствен интелект, което пак да кажа няма абсолютно нищо лошо. Има лошо в това да кажеш потърси ми 10 теми, които са най-търсени в Google в моята сфера през последните 3 месеца и ми разпиши 5 публикации за тях, ми направи ми 2 инфографики, 2 документа, каруселчета, може би по-лесно ще се сетите. И така. Това е проблем. Обаче мега инфлуенсърите, които имат по 1000 интеракции отдолу, правят точно това. И тук да си дойдем най-накрая на темата, не знам колко време мина, 25 минути. Моят въпрос е, искаме ли да се участваме? Аз лично не искам да се участвам. На 2-3 месеца правя по едно Custom GPT, което е такова малко агентче в ChatGPT, което да помага на хората да се ориентират, например, как да си направят лична стратегия за LinkedIn.
Нещо, което ние като правим за компании, то е 40 страници. Ти за лична стратегия нямаш нужда повече от страница и половина. Въпросът е всички тия питанки, които има човек в една ситуация, казва си, окей, това е платформа, в която има смисъл да участвам, обаче какво да правя? И първо малко хора изобщо отделят време да се запитат тия неща. Повечето почват на конвейер. Те много често нямат и цели. Ти не си длъжен в социалните мрежи да имаш някакви цели. Месечен график как да публикуваш. Което е страхотно. Да, през 3 часа не, но да имаш месечен график да публикуваш е страхотно. И е ключово. Месеца на 31 число дали темата, която искаш да публикуваш, е изобщо релевантна за ситуацията или за мисловния ти график. Смисъл, наистина, аз такива планови неща много са ми странни. Тоест, ако не съм някъде на заплата и не съм ангажиран от компанията, в която те да ми кажат на 31-и пускай тук, защото на 25-ти ще бъдисаме 3 пейки и се снимаме 25 човека, тогава знам, че го има като планувано. Но аз съм човек, който съм индивидуална личност, физическо лице. Как мога да знам в месеца какво ще ми се случи, когато, примерно, примерно както стана дали с наводнение, дали с волейболисти, дали с Карлос Несар, като се яхне една вълна и като стане един юруш, и то всяка трета публикация е те са едни възпаднали хора от възторг. Това е нещо страшно. И ти в един момент избираш да се впускаш и ти да си 1001-вият човек, който ще го каже това нещо, или в един момент ще кажеш нещо друго. Аз съм много доволен как се справи галерията ми, свързана с полуфинала на волейболистите. Така. Това, което ти даваш, само да му отговоря, това, което ти даваш като разбиране за LinkedIn е, че то трябва да е нещо, което върви реактивно. Нещо ми се случи, опитвам да го разказвам. Всъщност ние като начало сме професионалисти в своята сфера и нашето присъствие в LinkedIn не е задължително. Което означава, че ние ако сме там за да помагаме, за да учим. Не виждам много други причини, честно. И този разговор го водя всяка седмица по няколко пъти. Няма безкрайно много причини да си в LinkedIn, защото нито има хора, които забавляват другите. Примерно има един младеж от Варна, който за друг говоря. Един младеж от Варна, който има си дигитална агенция и той малко така говори, обаче е много смешно, има много реакции, почти колкото в Инстаграм сякаш. Това също е маркетинг. Ти тук си инвестираш времето. Трябва да постигнеш нещо срещу това време. Защото в повечето случаи на повечето хора не им попълва някакви нужди. Нужди. Не е задължително да са дефицити. Така че как можеш да си полезен? Нещата, които на теб ти се случват, може да ги разкажеш понякога през история. Ти също, дори когато реагираш в публикациите, ти в повечето случаи са оформени като истории. Имаш контекста, нещо се случва. Хората затова отдолу ти коментират и се ангажират. Плюс това ти имаш бонуса да си говориш с страшно много кандидати, страшно много HR-и, да се случват всички тъпоти, които могат да се случат на един HR. И го правиш да изглежда така, че ти се случват всичките едновременно, просто защото можеш да го разказваш. И съм убеден, че ти ако седнеш сега да пишеш, може да направиш 100 различни публикации от включително ежедневни казуси, които ти се случват. Така че има възможност и не е лошо. Което не изключва факта, че ти имаш планирано нещо за днес по тема защо HR-ите не си връщат на съобщенията, а пък какво правят? Пускат през ден картинка на свободна обява. В същото време не отговарят на кандидатите, които им пишат. И това е нещо, което се случва и ти си разказвал за това. Което не означава, че ако ти се случи нещо, което си струва да бъде разказано, ти това не можеш да го преместиш за след седмица. Може ли аз да се включа лекичко? Давай, може. Ти си ни Благодаря. Ти си ни викнал, ти си ни поканил. Аз малко в по-друга плоскост искам да закарам разговора. Случвало ми се, в смисъл реално, съм влизал в контакти с хора, които наистина дигитално изглеждат много лъскави. Умишлено. Да искам да им ползвам услугите. Тоест аз се явявам в ролята на клиент. Извинявай. Аз се явявам в ролята на клиент. На някой наистина съм искал да им ползвам услугите.
Няма да коментирам точно какви, защото стане ясно и кои са. Както каза той, в LinkedIn са едни емпатични, едни велики маркетолози, търговци, не знам си какво, изобщо най-успешните, най-прекрасните, ужасни. Значи, като чета в LinkedIn, имам чувство, че... Абсолютно. Чакай да си Май довърша. само аз пиша, като съм се разплакал и си го пиша и в LinkedIn, защото обикновено значи, на няколко човека се опитах да им ползвам услугите. Потресах се. Аз го писах и в мрежата го писах. От едната кака чакам, може би, 4-та година, всъщност, защото преди 4 години станах VIP агент. 4-та година и чакам цената на услугата. Другия го чаках и него го чакам някъде около 4-5 години да ми даде просто цифричка, след като сме обсъдили всички детайли върху моето дигитално присъствие. И просто трябваше ми пратят, че ти струва 5 лева. Още го чакам. Странното беше, че ми се обади може би около месец след като бяхме изчистили детайлите, да му попита: Ники, ще работим ли? Екам, поне ми кажете каква цифра трябва да плащам. Още не съм я получил. Така, да си довърша. Защото говорим наистина за онея лъскавите образи, които са с много последователи, които създават наистина един идеален образ. Значи това е човек, като се докоснеш до него и те обладава свиш, манна небесна капа върху тебе, както и да е. Какъв Далай Лама, бе, брат? Да. Та, значи, един друг човек ми се разсърди, че не го познавам. А иначе в мрежата е уникален. В смисъл, карнат го навсякъде. Ме ме страх да си пусна чешмата, защото ще изтече и оттам. И под една публикация леко коментирахме там някакви неща. И той първо ми прати покана да го включа в листа, въпреки че е премиум. В смисъл, той си е платил за премиум. Нали? Но ми прати покана да го включа в листа си, за да може да ми напише кой съм аз, че да го обсъждам. Напиши ми го публично. Нали? Това е човек, който е много лъскав. Много лъскав и дава консултации за какво ли не, за всичко. Разбираш ли, в смисъл, беше писал и за фитнес разни глупости, но там вече не го закачих, защото смятах, че е безсмислено. Има ли инструмент? Защото тук аз го казах в интрото, нали, да се шегуваме като търговци, как да е, нали? Ама когато спекулираме с човешката психика, с здравето и с някакви такива неща, има ли инструмент, т.е. според тебе, по който ние може да пресяваме подобни лъскави персони и компании, дори ако искаш, и още такива лъскави, излъскани и така нататък? Аз първо малко не съм сигурен, що дали трябва да ви анализирам или да защитавам тъпотиите, които хората правят в LinkedIn. Не, инструмента, за който питаш, се нарича може да го пресяваме. Препоръки. Не можеш да пресяваш. И ти в реалния живот много често при да работиш с някого не можеш да пресяваш. Аз 10 години работих в пиар агенция, мъничка, и трябва да ти кажа, че има няколко от най-големите агенции, в които не можеш да намериш клиент, който веднъж си е тръгнал и някога се е върнал, и въпреки това продължават да взимат много от най-големите клиенти. Има неща, за които хората не говорят, защото не е колегиално, не е така. Има инструмент. Искаш препоръки и човека ти идва, говорите си и ти му казваш: кажи ми на кого да звънна. Аз така си развивам пазара 20 години и 5. Мисля, аз в LinkedIn нямам клиенти. Само ти, ама тебе по друга линия. Да, защото ми реши проблем, ама аз знаех, че на теб трябва да звънна. Аз там клиенти нямам. Аз не разчитам LinkedIn да ми донесе клиенти. Но това е друга тема. Да. Дали ти си мислиш, че нямаш клиенти от LinkedIn, или имаш клиенти, които са те виждали в LinkedIn и са си казали: супер, това е твой човек. Това е, между другото, и ключов въпрос в маркетинга последните 5 години, особено след GDPR. Така че измерването е абстрактно нещо. Съвсем реално е пример, защото аз не си търся така клиенти. Въпросът е те как идват. Ти ги търси както искаш, въпросът е те как идват. Въпроси от публиката след тези 40 минути или сега да дадем на хората възможност да питат? Как? Те минаха ли? Не са минали, още 30. Още 10. Аре, докато ти ми отговориш, помисли го, аз искам да питам нещо друго. Понеже една от
Едно от пагубните неща да имаш много конекции в LinkedIn е първо да видиш някакъв тренд как се дъвче и се споделя без мисъл и умисъл от всички и това да те наспами, да те отврати в рамките на една седмица. Другото нещо е, че в тези конекции виждаш хора, с които си работил. Ти ги виждаш в една светлина. Включително тези, които карат влака, фирмата, която си работил. И знаеш при този човек какво е, как е. Обаче четеш едни други тотално различни неща, които няма как да са се променили в рамките на една година или 6 месеца. Натъжавате, ставаш гневен, смешно ти е, тъпо ти е, но след това почваш да четеш коментарите, как хората се прехласват към цялото това нещо. А ти си бил част от този цирк. И в един момент, какъв е полезният ход? Полезният ход е да не си чичак, да не ходиш да пишеш отдолу, какво става, какви са тия неща. На входа ми казва, че съм чичак. Аз бях в колата, ама не казвай, що съм ти го казал. Имам навика да търся суперзвезди. Имам навика да търся таланти, които могат да се превърнат в суперзвезди. Веднъж взех един такъв видимо като гледаш отпред талант и се оказа, че там няма навици за абсолютно нищо. И не просто няма навици, работни, етика, култура, ако щете. И че за година и повече, проблем защо съм издържал толкова време, но обичам да давам шанс. Когато са на 19-20 хората, трябва да им дадеш шанс. Те се бунтуват, в момента се сблъскват за първи години със света. И нормално е. Чакаш, помагаш. Особено ако не ти пречи това да помагаш. Има на хора, на които им пречи. И съм опитвал всичко, да изградя навик включително. И хората в един момент или ги тръгваме, или сами си тръгват. Това е напълно нормално. И ти виждаш как хора, които си ги учил да пишат, карал си ги да пишат, не искат. Не става. Мъчиш? Не. Обясняваш как на тях им е полезно. Не е заради букмарка, си е заради тях, защото никой няма, поне аз, някой може да има. Но 26-та година почти никой не би трябвало да има илюзии, че негов човек, да не казвам служител, ще бъде цял живот в тая компания. Никакъв шанс. И човека си тръгва и след 2 седмици почва да избухва с някакви мега публикации. От тия, които ти даваш за пример. Сега, освен да се смеете и с колегите да си пускате шега как сте изпуснали този талант, няма много какво да направиш. Проблема е, че първо никой в страната си не е пророк, това е ясно. Второ, има контекст, в който хората, нещата, които са за тях, не си успял, докато са някъде другаде, те ги приемат като задължение. Това да кажем, че е по-лесното. Усмихваш се под мусак и продължаваш. И след 3-4 години вече приемаш, че тия хора са се развили. Може да са озрели, да са напреднали и така нататък и се радваш, че имаш евентуално някакъв принос за това нещо. Когато виждаш другите лъскавите и знаеш какви са, нямаш какво да направиш. Аз пак се връщам на хората, които идват от време на време в LinkedIn, за да се подиграват с LinkedIn. Илян Любомиров, който първо беше много успешен Фейсбук поет и си стана истински поет. Той така влиза веднъж в годината в LinkedIn да си пусне една шега, която има с примерно приятели от гимназията, такива, с които се напивали като студенти по дискотеките, по чалготеките включително. Еди кой си къде е бил менеджер, държах ти главата над мивката, примерно, и всякакви такива тъпоти. Правим го. И ако не искаме да го виждаме, решението, инструментчето в тази посока е или блок, или хайт, или който по какъвто начин иска да си управлява само това, което вижда в социалните мрежи. Сега, дали трябва да разбиваме митове за някакви хора, на мен много ми се иска, правя го от време на време, защото има ситуации и поведения, които са отвратителни.
Нали, в LinkedIn вече има достатъчно хора, които бълват кремълска пропаганда с някакви чисълца отзад, които като опиташ да сметнеш, тя математиката никога не излиза. Обаче отдолу е пълно с IT-та, които поради някаква причина би трябвало да са в топ 3 на тая нация, обаче те са на дъното. Но със самосъзнанието, че знаят винаги всичко и така нататък. Това са хората, с които ти работиш последните години доста. И понеже съм се занимавал с медийна грамотност, борба с тролове, дезинформация няколко години, преди да ми стане толкова токсично, че просто казах не, имам някакъв навик да факт-чеквам, казвам на чист български, или да давам данните, да давам фактите отдолу. Не винаги трият хората, но после се появяват и ти в даден момент си даваш сметка, че и в LinkedIn вече има фалшиви профили и хората виждат смисъл да ги развиват, въпреки че ефектът е доста нисък. И ще дам пример, защото е важно. Един джентълмен, който уж е директор на някаква българо-китайска камара, има 3 или 4 в България. И изобщо никой не се сети за него. Напротив, който последните седмици напада журналисти. Той е изключително добър журналист, който човека си тръгна от медиите, просто защото няма медии в България, които да не са вече... Има, но те не са от големите, които да не са директно зависими. И ти можеш да не искаш да се участваш. Но когато ти се изсипва цялата машина, а не си политик, тогава има проблем. И аз го блокирах и после почнах да докладвам някакви неща, защото това е изключително вредно поведение. И то заразява хора, които са отгледани през телефоните, не са имали особено добра родителска намеса на база ценности, или имат ценности, но те са различни, например, че трябва да обиждаш, преди да опиташ да разбереш и така нататък. Списъка е дълъг, знаете. И това е причината ние да имаме дигитална хигиена, ако искате да си кажем. Има ли нещо, сега ще дадем въпроси към хората, има ли нещо, което откорява българския потребител на LinkedIn спрямо останалите хора, които ползват по света LinkedIn? Има ли нещо, с което смяташ според нас, че сме уникални, дали в хубаво или в лошо? Не знам. Моите наблюдения по чуждите пазари са чисто количествени. Да знам, не мога да цитирам имена, но да знам горе-долу кои са най-големите държави. Следя някакви лидери в конкретни теми, които ме интересуват, които са от други държави, но не мога да дам народопсихология и такива неща. Не знам дали ни отличава, но да, хората идват в LinkedIn с навиците си от Facebook и почва да се превръща все по-токсично. Проблема с това е, че LinkedIn последните няколко години страшно много работят в това ние да имаме локален новинарски поток. И ти опитваш да излезеш на глобален пазар. Обаче публикациите ти се появяват тук в България. Има няколко човека, с които това си оговорим, на които бизнесът им изобщо не е в България и те до преди 2 години са имали страхотна успеваемост, коментари от истински хора, не от индийци, купени тролове, които в момента, и снощи ми писа включително един джентълмен, каза: обърнах си на recent feed по подразбиране, което означава най-новите неща. Казва, само българи виждам. Проверявали сме с него, 15% от последователите му са от България. И съответно хората, които той следва. Така че да. Ники, ти ще питаш ли нещо финално, преди да дадем опция на хората да питат? Ако те разбирам правилно, няма отърване. Няма, защото алгоритмите работят по един единствен начин. Да те накарат да останеш повече време в тази платформа. Добре, не, ще стане много философски вече. Не бива да се сърдим на платформата, а на част от потребителите. И да, това е много важно. И това го правят потребители. Аз не обвинявам платформата. На мене ми е, където си говорихме за уния веселите меменца и така нататък. Окей, забавляваш се, ама каква стойност носи? Да, няма. Да.
Не, ще стане много така. Ще разтеглиме темата. Добре. Аз мога да говоря, докато отиде микрофона. Добре. Първата някой има ли ръка. въпрос, защото ние нямаме особено такава голяма структура и може това пък да не ви се понрави. Особено няколко има въпроси. Давам микрофона. Всички неща, които ни се случват в социалните мрежи, без изключение, те са дело на хора. Или още не са дошли някакви роботи, които да искат да ни зададат. И сега не знам дали няма да ви оплаша, но си представете, че има хора, които създават съдържание с насилие за 4-5 годишни. Мрачно съдържание, депресиращо съдържание. И то много добре се инжектира в фида на YouTube. Поради някаква безумна причина. Има едно нещо по-безумно и това е очевидно липсата на опит от YouTube, които са компания на Google, не са някаква случайна произволна компания, те да го спрат това нещо. Например, моето дете само се отказа да гледа шортове в YouTube, след като гледа някакво анимации като такава. Това беше преди да има изкуствен интелект по начина, по който го ползваме в момента. Някакво котенце, на което баща му е боксер. И много интересно за момчета на 5 годишна възраст, което го убиват. И той плака цяла вечер. Това е нещо подготвено от хора с цел, някаква цел. Здравей, Алекс. Здравей, Цвети. И къде все пак е границата между Фейсбук и LinkedIn? Би ли ни дал, може би, до 3 съвета, да кажем? Има ли тема, има ли подход, който категорично не е за LinkedIn, тъй като чувам и чета напоследък много хора да казват, това не е за LinkedIn, дадена публикация или дадена тема, това не е за LinkedIn, отидете в Instagram или Facebook. Има ли някаква ясна граница според теб да ни дадеш 2-3 хинта? Меси. Границата е много ясна. Всичко, което не е свързано с нас като професионалисти, няма място в LinkedIn. Обаче, сега отиваме на философската тематика. Хобитата ни свързани ли с нас като професионалисти? Допълнителните ни интереси, които ни променят начина на мислене, свързани ли с нас като професионалисти? Политическите ни възгледи, що се отнася до икономика, пазар на труда, социални дейности, образование, младежки политики, те свързани ли с нашето професионално развитие, представяне и така нататък. И много неща имат място в LinkedIn, включително инфраструктурата и проблемите с инфраструктурата имат място в LinkedIn, просто защото е много вероятно тук да се включат много повече хора, които реално са се занимавали с тая дейност, а не всичко лозите, които са в Facebook и Instagram. Но граници ние няма как да слагаме, защото това се нарича цензура. Въпросът е хората как реагират и как цялото това нещо се саморегулира. И то може ли да се саморегулира, или наистина просто идвайки хората от Facebook в LinkedIn, то ще се превърне в същата платформа. Знаеш, аз какво правя? Извинявай, че те прекъсвам устрема. Проследявам човека, който е много лъскав и пише ни такива умни неща. Почвам да му проследявам публикациите, ама много назад. Защото често забелязвам как някой, който, да ми извинят хората, които се занимават с обучение, коучинг, менторство и не знам си какво още, в смисъл в тая насока, как хората рязко сменят посоката. Примерно той е бил учител на... аз съм търговец. Не е могъл да се пласира като обучител за търговец. Почва да обучава дигитално присъствие. Защото, прави обучение за LinkedIn. Примерно. Въпреки, че да. В смисъл решава, че той ще прави обучение за LinkedIn. Не му върви обучението за LinkedIn, става психолог, като твоята приятелка. Взема там една диплома от някъде, няма значение откъде и как, и става психолог. В следващия момент почва, ето последния пример, човека почва да преподава уроци на човешки ресурси на HR, при положение, че никой не е бил HR. И прави го това в продължение на няколко месеца и хората почват да си мислят, че той наистина разбира HR.
Кой не разбира HR в България, бе? Абе, не говори така. Това само HR има в България. Да. И политици. Не, разбираш, много такива ги засичам. Някои от тях директно ги трия, други ги блокирам, защото почва да ме дразнат с нещата, които пишат. Както каза ти, или ги хайдвам, или директно ги... Сега, тук въпроса, имаме ли шанс, дава ли ни обществото шанс да се променяме, да сменяме индустрията, да опитваме да търсим. Мен, честно казано, тази част ме интересува и това е нещо, на което аз съм готов да дам шанс. Разбира се, че като треньор по LinkedIn умения не съм станал LinkedIn коуч. Добре, да. Как правиш нещата? Дали ги правиш по фалшивия начин или ги правиш по автентичния начин? И сега проблема е, че тия всички думи толкова често се ползват, че те са брутално изтъркани от съдържание, а са ключови. Аз като спомена думата е автентичност и хората се изприщват. Там виждам на третия, четвъртия ред малко почват да се чешат хората. А това е изключително важно. Аз мога да си метна книгата в ChatGPT и да му кажа: пич, дай ми 200 публикации и за следващата година всичко да е готово. Да избера малко снимки, да дам на дизайнерите да направят малко инфографики и това е. Но това какъв ме прави? Никакъв. Човек, който си казват: окей, може би 3-4 HR-ки ще решат да ме поканят да направим обучение с екипа. Хората за 5 лева правят много неща. Но хората вътре, аз не дам връщанки. Хората няма да ми имат доверие. И ще ме срещнат тук и ще кажат: ти си оне, дето си пише с изкуствен интелект, там от книгата, само си пускаш нещата, нали? Защото и това го има толкова много пъти. И ние трябва сами да си решим, искаме ли да страним от това нещо, или тия хора пускат от време на време съдържание, което ни е полезно и можем да ги търпим. И това означава ли, че толерираме този не до край коректен начин на създаване на съдържание или не? Според мен никой няма и мисловния капацитет, и речника, и компетенциите да ни захранва почти ежедневно с нещо супер качествено, което да ни е важно, да ни е полезно и да го издържиш този човек в рамките на някакъв много дълъг период от време, защото почва да става натрапчиво, почва да се повтарят нещата и почва да където отвориш и той да е там. Аз за това по някакъв начин ми е странно за тия календари, освен ако не те задължава позицията, някой има ангажимент да пуска всеки ден по нещо. Ти нямаш вдъхновението всеки ден. Никой няма такъв ангажимент. Това не знам защо. Никой няма ангажимент да пуска всеки ден по нещо. Съм макар и на някакви малки, дребни публикации, отново нямам статистика да кажа, но много се чудех днес какво да ви пусна в LinkedIn, затова пускам котето си, което е върху работещия лаптоп с пожелание за хубав и успешен ден на всички. Аз пак да кажа, тук не съм на сцената, за да обяснявам аз не ти търся сметка за нищо на теб. По-скоро ми е странно и за това много от тези неща, лично на мен, когато имам 17-18 конекции, много от тия неща почва да ме напрягат, да се чувствам като чичак отдолу, да почвам да взимам отношение, да казвам: това е най-смислото нещо, което днес прочетох в LinkedIn, благодаря ви за него, бъдете здрава, поздрави на котето, на това на снимката, да не стане нещо, някой да си помисли да ме обвини в нещо друго. И това почва мене малко да ме дразни, да ме настройва против самата платформа. Трябва да се адаптираме, братко, няма как. Ние сме не сме номади в тази платформа. Така, да. Има хора, които са влезли преди 2 години и първите 2 години са прекарали в това да обучават другите как да ползват LinkedIn, защото това 2021-2022, когато много хора откриваха тази платформа, им беше най-важното нещо да правят. Имаше десетки LinkedIn трейнери. Повечето ги няма вече, само да кажа. Единственият добър работи с мен. Един ме канеше на разходка в парка да ми обясни стратегията си дигиталната. Някакви други въпроси, някой друг нещо иска да пита, да знае. Здравейте, аз съм Миша за тези, които не ме познават. Здрасти. Имам един такъв въпрос, тъй като темата е дигитална хигиена и понеже така слушам внимателно дискусията. Сега,
Котенцата върху лаптопите са факт, както и много други фейк специалисти в много области и така нататък. Въпросът, когато говорим за хигиена, аз го гледам от лична гледна точка. Нали? Моята хигиена за това какво аз в край на края ще се допускам и виждам в този профил. Къде е границата? Тоест, аз бих предпочела, например, да мютна някого, да спра да го следвам или нещо такова, ако пуска съдържание, което действително намирам за фейк или по някакъв начин ме дразни. От друга страна, когато отидем в другия край, да започнем да се опитваме този човек да го конфронтираме, да покажем как това, което той прави, не е окей. Това не ни ли вкарва в края на краищата пък в малко повече негативна енергия? Всъщност влизаме още повече в тая тематика. Нали? Тоест, като се захванем през негатива някой да го смъкнем, нали? Защото прави нещо, което според нас не е окей. Тоест, кой ни слага в позицията на съдници на това, кое е окей и кое не е окей, нали, като практика? Никой не ни слага в никаква позиция, в която ние не искаме да влезем, освен ако нямат клипчета някакви с нас. И това. Знаете добре тая тема, до какво ни е довела последните 15 години вече. Имаме право да кажем, това не е окей. Също както имаме право да, ако някой дърпа на стара дама чантата в трамвая, да кажем, ако сте дама, да питате тримата мъже, които са на така хубави килограми като моите, защо не правят нищо по въпроса, може да ги питате. Дали трябва да крием всички, които ни дразнят? Да, защо не? И това си е вашата социална мрежа, това си е вашия фид, това си е вашето време, което вие имате правото да си го използвате по начин, по който искате, не да се занимавате с странни хора. Ако сте влезли в LinkedIn да правите добри бизнес контакти, да си оставяте хора, с които има шанс да работите следващите 5-10 години. И ако някой пуска обаче дезинформация, ако някой обижда, ако някой се гаври с брандове, аз смятам, че е редно да посочим това. Просто защото иначе стоим, някой идва да разкопае жълтите павета пред парламента, защото иначе ще му направят засада следващия ден също. И ние също сме окей с това. И нормализираме неща, които не би било редно да са нормални. И само тук да подхвърля, защото имаме ли право да правим това, имаме ли право да правим това. Аз на Ники много често му казвам, че той вървейки с консервативните си възгледи напред, много често всъщност от време на време се появяват някакви нови, много леви идеи, които той защитава. И аз се чуя сега, той консервативен ли е, левичар ли е, нали, също както в момента в LinkedIn, не знам дали ви е излизало, коментара по тезата на Международния валутен фонд, че трябва да махнем плоския данък. Това не е. Давам контекст. И там вътре има хора, които, ако си ги следил, виждаш как те всъщност говорят нещо коренно противоположно на идеите, които уж защитават. Също за свободата на словото. Когато Тръмп дойде и да каже, ама ние тук сме ограничили свободата на словото, ти си от CNN, изчезвай. Тези неща, ако почнат да се нормализират някъде другаде, те идват и в България. Много неща вече са нормализирани в България. Виждаме ги на други места и си казваме, защо така правят тия хора? От нас зависи. Дали ще стигнем до едни хубави проценти, които ще искат някаква промяна. Ще продължа мисълта на Михайла. Обаче, когато се включиш под публикация на такъв човек, аз още не мога да се отърва от един такъв световно неизвестен гуру, който е навсякъде. Когато се включиш под публикация на такъв човек, щях да кажа друга дума, самия алгоритъм отчита, че ти имаш интерес. Той не вижда какво пишеш, той отчита, че имаш интерес. И после те залива. Аз 3 месеца не мога да се отърва от един. Не, той просто сега се е прибрал в България по всички подкасти, понеже знам за кого говориш, но той не е световно известен. Той има достатъчно голям бизнес от години в България и е много скъп консултант. Айде да не си отварям. Да. Въпроса за големия бизнес. С самата субстанция в съдържанието е ключов.
И той изключи. Някой друг има ли въпроси към Алекс? Нещо, което да изпускаме да го проговорим. Да. Въпросът не е толкова към Алекс, а към Ники. Свърши батерията. Тъй като ти спомена, че ти не си намираш клиенти в LinkedIn. Да. Как мислиш, че те намерих? И как комуникираме там и защо съм тук? Ти казваш за клиенти най-вероятно за застраховането. Да. Но все пак аз съм тук заради LinkedIn. Аз рекламни съобщения не пускам в LinkedIn. Тоест, елате ми ползвайте услугите. В интерес на истината опитах преди няколко години, пробвах 2 седмици и не е моето. Аз моят пазар съм го градил на улицата от клиенти. В смисъл, мой клиент, доволен, насочваме към другия клиент. Имах късмет преди много години, 2009 да попадна при един човек. И те не са точно IT компания, те са компания, която развива чужди екипи. И от време на време някой такъв екип излезе като самостоятелна компания. Накратко така. В смисъл, в LinkedIn имам дребни, това са дребни клиенти. Нямам този пазар, който мене ме храни. И то поради защо не го търся там. И това е моята гледна точка. Там е пълно с специалисти, които публикуват едни красиви неща. Аз искам хората да се чули преди това за мене, ако някой иска да влезе. Ники, може би тук, понеже и ние с тебе се познаваме от LinkedIn. Да. Да, в смисъл, може би тук не говорим за директен клиент, който да ти носи някакви приходи, а по-скоро за някакво запознанство, което пък ти носи някакви косвени други приходи, ментални, интелектуални, В такъв смисъл, да, защото това съм в мрежата. Да, не ми носи пазар някакъв пари и такива неща. Това също не го правя за пари. Да. Защото онен ден ти ми зададе един въпрос. Не, аз това не го правя за пари. Това е моят начин да давам. Айде така. Да изглежда малко. В стил на платформата. Нали смисъл, правилно съм схванал и аз и въпроса и констатацията. Да. Да, това моя грешка. Okay. Някой в LinkedIn си намери жени, мъже. Да, има и такива. Има, разбира се, то нали е социална платформа. Аз не си развивам бизнеса оттам. Създавам контакти, които са ми ценни и общувам с хора, които са ми ценни. В такъв смисъл го ползвам, да. Не знам доколко... Да, дай на мен. Той въпросът беше много прецизно зададен. Нали? Беше за търсенето на клиенти и за намирането на клиенти. И LinkedIn не е панацея. LinkedIn е още едно нещо допълнително, което може да правим, за да постигнем всичко, което искаме да правим. Аз затова 3 пъти казах, че никой нормален човек, който просто иска да си седи на дивана по цял ден, няма нужда изобщо да бъде в LinkedIn. И аз от години ти кажа, че ти намилвам някакви неща, но ти продължаваш, като стане въпрос за LinkedIn и за съдържание, свързано с бизнеса ти, да го формулираш по този начин. Продаваме и такива услуги, това съм най-добрия и така нататък. Това, според мен, работи само за хора, които продават курсове, как да продаваш курсове. И любимата ни шега обща с теб. Социалните продажби, което са продажбите през социалните мрежи, те имат съвсем различна логика и тя е позиционирането през съдържание тип истории. Това съдържание не е за теб. Макар че ти като си пуснеш 3 години поред как си стигаш онова нещо на салфетката, извинявай, приятел, това е точно такова продажбено съдържание, просто направено по изключително умен начин. Да. Няма значение. Дали какви са нашите причини и добри идеи в началото, не променят резултата. Това с листчето на стената не го направих, за да се продавам, а за да покажа.
Ама виж, Ники, има някои неща си под повърхността. Твоята идея първоначално е била такава, но както Алекс казва, това е някакъв вид история, която ти не можеш да управляваш какви други бенефити ще ти донесе. Асоциациите на другите хора не могат да... Ясно, ама ти като сложиш там уния 6-цифрени суми, те асоциациите какви са? Личното го сложих, защото ми станаха прекалено много успешните, дигитално успешни, аз така им казвам. Остави ги тия. Аз искам нещо друго да питам за тия прословути истории, защото се превърна LinkedIn малко и като Елин Пелин и Йовков малко. Ма не е вярно. Много разказвачи, много истории. То имало едно време, един ден, чакайте сега да ви разкажа. Много разкази под чипковия храс. Това май се попредъвка. Не се ли изхъби това съдържание? Не, просто защото те историите не са се появили преди 2 години, като са почнали да ни заливат с реклами за курсове по сторителинг. И историите знаете къде са се появили, по стените на пещерите. И това да напишеш днеска, се спънах в едно куче, докато отивах на интервю за работа и му помогнах да не го блъсне кола и после това куче беше интервюиращия на интервюто. И се ожених за кучето после? Това не знам. Може да се отишли на концерт на Coldplay, ако то го е интервюирал. Това не е задължително история, не е смислена история. И това, че някакви хора почват с имало едно време, не прави това нещо, разказване на истории или сторителинг, казано чист български, също както хубавата думичка коучинг. Но няма нищо лошо в това, просто защото ние така сме отгледани. Това работи на мозъка ни по различен начин от това да видиш аз продавам тази и тази услуга. То няма нищо лошо до тук в нищо, което сме си казали. По-скоро честотата на 100 човека, на 1000, на 10 000. Това е лошото нещо, защото говорим хем за автентичност. Добре, защо никой не се сърди за това, че повече от половината каки в Инстаграм пускат снимки по Бански? Аз искам без Бански да пуснат. Защо с Бански? В X има достатъчно. То много хубаво смениха, защото порно актрисите там отиват да си пускат клипчетата вече. Добре. Да. Ники, честотата на нещо не е причина ние да се сърдим. Можем да се сърдим на хората, които не опитват да го правят по правилния начин. Това е нещо, което има смисъл. Да, ама пък кои сме ние да ги съдим? Аз си набелязвам си 20 годишни жертви, по някои се окажат, че са на 30, изглеждат на 20 и им казвам, искаш да ти помогна да го правиш по-добре. Внимавай, защото това, ако се изкара от контекста тук на монтажа на записа, си за затвор. Момчета са всеки път. Нищо, то вече е модерно. И аз съм с либерално мислене. Добре. Някой друг има ли въпрос към Алекс, към Ники? Айде, Зорница. Здравейте, аз съм Зорница. Понеже всъщност се чудех много, аз така публикувам в LinkedIn и обикновено наистина се стремя да е автентично. Може да е често, не знам колко е често, но винаги е автентично със сигурност. Честичко е. Ето е полицията къде е. Мерси, това е супер обратна връзка. Ще гледам по-рядко. Не, няма да гледам. Но така, аз имам голяма съпротива срещу този тип постоянни публикации с изкуствен интелект. Мен това ме побърква, лично аз. Особено когато историите са за, така, примерно, как сме прекарали лятото с баба, което не знам колко е релевантно за... Но така има много хора и съм дискутирала с много хора, че всъщност те намират голям смисъл в това, защото се появяват по-често и по този начин стават по-разпознаваеми, ако всеки ден бълват нещо, някаква така генерирана история, която изобщо не е автентична. Аз имам позиция по въпроса, но ми е интересно всъщност какви са ползите за тези хора, които правят така. По какъв начин това, което те правят, е някакси по-полезно? Или пък какви са плюсовете, какви са минусите? Просто така, за да попитам, да поискам експертно мнение в тази сфера. За ползите за тях, единствено тях можеш да питаш. Тук има смисъл да си говорим за честотата, за границите, как да не ги преминаваме. Ако излизаш по-често, въпросът е дали хората се радват, че им излизаш по-често или се дразнят, че им излизаш по-често. И това е първия важен въпрос за мен. И въпрос на хигиена също. Ако някой ти излиза прекалено често, скриваш го, развързвате се, отследваш го и така нататък. Но той е също като с вкуса и това да имаш мярка
и да имаш вкус са неща, които може хората да ти говорят с години, майка ти и баща ти да са ти говорили първите 17-18 и ти никога да не го възприемеш, защото си бунтар и защото това си ти и защото ти харесва да си слагаш на А3 на стената, че имаш 35 000 импресии от една публикация, че си направил 1,5 милиона импресии тази година. Играта с цифрите, когато води някого, много често му носи успех, обикновено с други, за които играта с цифрите е важна. Не знам колко често публикуваш. На Милен му е много, на други хора би им било недостатъчно. Освен ако не публикуваш по 2 пъти на ден в LinkedIn, може би си окей. Опитай да разредиш. Ето, питай него колко му е прекалено често. И така. Ако ме питаш колко пъти трябва да публикуваш, макар че не чух този въпрос, добре, няма да ти отговарям. Тук пак хигиената е двустранна и за съдържанието, което ние потребяваме, което така и не стигнахме до тази тема, но и за съдържанието, което ние бълваме и създаваме. Пак, искаме ли да допринасяме за бруталния информационен шум, с който мозъка ни чисто физически той не просто не е свикнал, той не е готов за него. И ние с 200 000 години еволюция сме събрали в 20. И мозъка ни продължава да е общо взето някъде би се или бяга и като дойде мамута но някакъв по-голям вълк. Някой друг има ли въпроси, предложения, догадки? Да каже незададените въпроси. Здравейте, Светослав Стоянов се казвам. Имам въпрос, понеже ми страна. Аз дойдох на самото събитие, интересни теми ми се струваха. Защо фокуса на тази първа тема е върху LinkedIn? Можеш ли примерно да кажеш колко активни потребители има, имаш ли данни за това нещо? Защо фокуса е на него? Според теб има ли в момента алтернативна социална мрежа за този тип съдържание, да кажем? Примерно аз даже си гледам, моето съдържание е малко по-различно в LinkedIn. Нали, може би няма да споделям, не знам доколко е въобще релевантно, но примерно се разделям от една с голяма медийна група и нещата се така провлачиха доста неприятно, за съжаление. Примерно интересно ми е ефективна мрежа ли е LinkedIn. Ето, виждам така на едно доста провокативно мое рил, има само 94 импресии, 10 хора е ричнато. Нали, в TikTok, в YouTube нещата са там 150 000 гледания, да кажем, което може би създаде някакви проблеми на този бивш работодател мой. Въобще тя ефективна мрежа ли е в такива ситуации? Тук пак дали ефективна мрежа е философски въпрос, зависи какви са ти целите, зависи какви са ти очакванията, зависи дали влизаш с перформанс нагласи в мрежа, която работи на ниво брандинг, и дали очакваш с всяко видео, което пуснеш, да стигаш 300 000 човека, особено ако е RageBait. Нямам контекст, тук давам варианти за неща, които прекалено често съм чувал. Що си говорим за LinkedIn? Защото, за съжаление, такъв ни е контекста на познанството с Милен и с Ники. Аз се занимавам с LinkedIn маркетинг и не разбирам нищо от други социални мрежи от достатъчно много време, за да мога да казвам, не разбирам нищо друго от другите социални мрежи. Ти, извинявай, зададе 5-6 въпроса. Опитвам се да се сетя, защото не съм си донесъл да си записвам. Извинявайте за което. 1 600 000 потребители в България, от които между 250 и 300 хиляди влизат поне веднъж, да кажем, седмично, от които 17 000 са публикували последните 30 дни до края на септември, което означава през месец септември. Казвам ти, защото ние веднъж на 3 месеца пускаме един доклад с такива данни. Това не е причината ние да си водим темата, това по-скоро ни е контекста. И най-вече защото това са примери, които можем да си даваме и ще са познати на тази общност. Иначе, доколко е ефективна, зависи от целите. Не знам ти, като си се разделил с тази голяма медийна група, дали това видео, което в TikTok има 250 000 гледания, е защото си ги наругал, ама така хубаво 20 минути и то на база продължителност на гледането го е показвал на останалите хора, които обичат
някаква тема, не знам. Дали тия 20 000 са в България, дали там имаш, също там може би няма значение колко последователи имаш, ама ако имаш в LinkedIn 300 контакта, е нормално да имаш 10 рич, ако никой от тях не е гледал повече от 4-5 секунди средно това видео. Не мога да дам еднозначен отговор. За мен е ефективна мрежа, за Милен може би е достатъчно ефективна мрежа, за Ники може и да не е. Все още не съм си въвел някакви измерители, за да разбера колко е ефективна. Със сигурност прекарвам не малко време там. На моменти даже смятам, че ми е най-изгубеното време, но има и добавена стойност, според мен. Да. Ако не са ми нужни лично на мен нещата, свързани с научната работа, достъп до анкети, изследвания, които по някакъв начин да ми подпомагат другите интереси, може би няма да имам никакви социални мрежи. Достатъчно съм шумял там и достатъчно съм лично, аз съм противоречив за всички. В резюме да го кажа, всеки сам избира дали да се мие ръцете или не, така ли? Кратко, че верно прескочихме много. Това пример не мисля, че е или. Да ми ще отговорим за хигиена. Сега. Едно време по едни такива тежки години децата на Запад ги учиха да си мият ръцете редовно. Тук си ги миеме от малки. Кажи сега, че данъците са кражба и да си ходи. Много ви благодаря. Мисля, че сме много над времето. Да. И само финално някой ще пита ли нещо? Нямам. Не, и да пита отзад, ще си го говоря. Отзад ще пита. На мен са ми интересни следващите събеседници, искам да се взема. Отзад. Добре, супер. Алекс, благодарим ти за отделеното време. Ние се чувствахме, надявам се, комфортно в разговор, който е без рамка. Надявам се и аудиторията да си взела своите полезни неща. Благодаря ти за отделеното време, Алекс. И аз ви благодаря. Гледайте си часовника повече.